Благодаря за готовността да обсъдим кризата във връзка с африканската чума по свинете. Тази криза е само част от общата кризисна ситуация в страната, свързана и с пробива в НАП, засегнал 5 милиона български граждани, и с неизгодните в правно и финансово отношение договори за F-16, засягащи в перспектива всички българи, и с набиращите енергия протести за избор на нов главен прокурор, и, разбира се, много други теми. Но всички знаем, че в България недоволните винаги са много повече от протестиращите. Затова според мен е изключително важно в настоящия момент държавата да демонстрира своята отговорност и способност да се справи с африканската чума по свинете, защото тя засяга не само животновъдния бранш, но засяга всички българи, особено хилядите българи, които разчитат за своята прехрана на домашните животни, които отглеждат сами. Ще бъда благодарен да науча от вас повече информация и да обсъдим мерките за преодоляване на финансовите, екологични и социални аспекти на тази криза. Дълбоко съм убеден, че можем да се справим само с обединените усилия на всички институции, на местната власт, на бизнеса, на браншовите организации и сдружения и на всички български граждани, за които, разбира се, е необходима и отворена и добре мотивирана информационна кампания.